към темите в Бизнес Старт. На 20 април предстои събитието Global Cloud Skills, най-голямото в календара на Международната асоциация на водещите трейдинг организации. А това събитие е подходящо за компании, лидери на екипи, менеджери, които искат да бъдат винаги в крак с радикално променящата се дигитална среда. Сред участниците в това събитие ще бъде един български представител, главният изпълнителен директор на KPMG IT Service Светослав Спасов. Той ще сподели своите идеи и опит за това как да създаваме и насърчаваме културата на активно учене през целия живот. Светослав Спасов вече е в моето студио. Здравейте и добре дошли, господин Спасов. Здравейте. Нека все пак, преди да започнем активно така с темата за активното учене през целия живот, да споменем нещо повече за събитието Global Cloud Skills, което ще се проведе утре. Да, както казахте, събитието ще се проведе утре и една консултантска компания, българска IT консултантска компания ITC, ще бъдат домакин на събитието в България. Това е международна конференция за водещите тренинг организации. Те всъщност успяват взаимно да обучат над 500 000 души годишно и имат компании в над 50 държави. Тоест събитието е голямо, доста важно и според мен ще има интересни теми за дискусия. Моето участие ще бъде в панелна дискусия и, както споменахте, ще бъде на тема как се изгражда култура за учене през целия живот. А какво да очакваме от събитието утре? Какво вие ще успеете да предадете като опит, като ваше виждане, разбиране за това умение? Моята роля е да представя добрите практики, които сме изградили в нашата собствена компания, да споделим част от нашия опит, да имаме дискусия с други тренинг организации, с други партньорски компании и в общи линии да споделим добрите практики и да се учим едни от други. Бихте ли дали някакви примери за или методи, по които е възможно това да се случи? Как се насърчава една такава култура? Мога да споделя за нашия собствен опит в KPMG IT Service. Това, което се опитваме да направим, е да внедрим образованието, трупането на знания, изподелянето на знания като част от основната бизнес стратегия на организацията. Опитваме се да създадем механизми да насърчим извличането на знания, изподелянето им между екипите. Създаваме собствени академии за младши специалисти. Направихме много програми за обучение вече на опитни кадри и да използвам тези термини за upskilling и така, защото нашия бизнес, консултантския технологичен бизнес е свързан с нон-стоп изграждане на нови знания, подновяване на уменията. И това може да стане само с фокусирани инвестиции от страна на организацията. И за мен една компания, за да изгради култура на учене, е необходимо това да стане част от бизнес стратегията, да се заделят необходимите средства за инвестиции. И оттам нататък да се работи страшно много с менеджмент екипа, както на висше ръководно ниво, на средно ниво, за да може тази култура да се спусне и да се изгради вече и в самите екипи. И другото, което е много важно, трябва да се намери пресечна точка между бизнес нуждите на организацията и желание за развитие на самите хора. Прилагат ли все по-често компаниите подобни подходи за своите специалисти, било то за младите, както и за по-опитните такива? В нашия бизнес, да. Смятам, че повечето IT компании вече се ориентират към изграждане на подобна култура в организациите си. Не мисля, че има друг начин, по който това може да се случи, защото IT бизнеса се развива с такива темпове, че компаниите не просто трябва да наваксват, но те трябва да бъдат винаги на ръба на технологичните иновации и това може да стане само с изграждане на подобна култура в компаниите. Сега дигиталната трансформация е една много сериозна предпоставка, също и промените, които се налагат в развитието на компаниите, а и на самите кадри. По какъв начин обаче компаниите успяват да бъдат в крак с тези новости, тенденции, с технологичното развитие, с променящата се дигитална среда? Първо да ви разкажа за нашата собствена интерпретация за дигитална трансформация. Ние изхождаме към дигиталната трансформация първо от бизнес гледна точка, как ние като консултантска компания може да променим бизнес процесите, методологиите на нашите клиентски организации,
чрез внедряване на технологии. Тоест ние никога не изхождаме първо от технологията, ние изхождаме от желания бизнес резултат и мислим как технологията може да го подкрепи. И какво е необходимо, за да се случи тази дигитална трансформация? Трябва организациите да инвестират страшно много в подготовката на своите кадри, нали, да бъдат запознати и да се чувстват комфортно с новите технологии. Технологичните организации, консултантските компании, които ги внедряват, те пък трябва да се научат да разбират повече от бизнеса и от процесите на своите клиенти, за да може да се случи по правилен начин тази трансформация. И най-интересното е, че това може би ще бъдат едни от най-атрактивните роли на бъдещето в IT-индустрията. Хора, които имат опит и бизнес познания в даден сектор, така и технологичните умения да могат да внедряват нови решения. Ние вече започнахме с умението да учиш през целия живот. Какви предпоставки са заложени в това умение? Откъде започва то и как се развива във времето? Съответно, какъв е целият процес? Етапите? Мито. Както спомнахте, той е процес, който продължава през целия живот. И смятам, че основите трябва да се положат изключително рано всъщност в образованието и развитието на хората, далеч преди те да стигнат вече в професионалната среда, в която искат да се реализират. А когато попаднат в желаната професионална среда, те трябва вече да изберат своята кариерна пътека и трябва да заделят и да инвестират постоянно времето, което е необходимо, за да поддържат своите знания и умения. Смея да твърда, че в нашия бизнес скоростта на промяна на технологиите е толкова голяма, че не може един специалист да си позволи няколко години да седи без да инвестира време в обучение, образование, сертификация и той да продължи да работи ефективно като консултант, софтуерен инженер, архитект и така. Това ли ще бъде заложено до голяма степен в професията на бъдещето? Квалификацията, надграждането, постоянното учене, постоянното трупане на нови знания, на нови умения, да си специалист в дадена област, но пък да се стремиш да получаваш опити в друга сфера, взаимно допълващи се двете, разбира се. Това и към днешна дата е един от основните критерии за подбор на нови колеги в организациите. Пак заради скоростта на промяната, не само ние, но и всички технологични компании на пазара имат нужда от хора, които са адаптивни, които имат желание нон-стоп да учат нови неща, да ни помагат да развиваме нови бизнес предложения, нови продукти. И за нас определено това е един от основните критерии за подбор. Тази адаптивност и желание за постоянно учене и развитие. Да, ви вече дадохте пример с бизнес уменията и с технологичните такива, които съответно могат да се напаснат и с една добра основа за развитие. Като говорим за вашата компания, вие много пъти казахте, че ще дадете пример с нея. Гостувахте ми преди близо година и тогава говорихме основно за ефектите от пандемията върху IT сектора. Сега обаче вече имаме и друг фактор, който влияе на IT сектора, и този фактор е войната в Украина. Предизвикателствата от това, което се случва в Европа, какви са за вашия сектор? Основното предизвикателство не е с бизнес изражения, то е изцяло хуманитарно. Не смятам, че нашия бизнес преживява сериозни сътресения по простата причина, че повечето продукти и услуги от IT сектора, които се изнасят навън, те са за Щатите, Европа, понякъде и за Азия, но Русия и Украина никога не са били основни пазари, на които българските компании да продават подобен тип услуги. Но има много ясно изражение сега покрай инфлацията и ръста на възнагражденията в сектора и поне до края на годината ще бъде доста бурно, доста агресивно развитие. И това е реалността, с която всички компании трябва да се справим на нашия пазар, но пък търсенето продължава да е многократно по-голямо от предлагането. И смятам, че IT бизнеса в България ще продължи да расте въпреки кризата в Украина. Има ли във вашата компания наети IT украински специалисти? И имате ли такава политика в компания? Имаме колеги, IT специалисти от Украина, които стартираха при нас още преди войната. В момента се опитваме да дадем информация и гласност за всички отворени роли в организацията,
и как граждани на Украина могат да се запознаят с тях, как да има по-лесен достъп и по-бърз процес, за да може да им помогнем с намиране на работа в България. Но, както знаете, за момент мъжкото население между 18 и 60 години няма позволение да напуска страната, така че повечето хора, които са намерили път към България, всъщност са жени с малки деца. И ние се опитваме да направим всичко възможно, да помогнем от хуманитарна гледна точка с дарения, с който има от колегите ни жилища, които може да предостави. Но с предоставяне на работа е сравнително трудно, защото ние таргетираме един сравнително малък процент от хората, които са успели да стигнат в България. Колкото до вашите служители в момента, какво е съотношението между home office, тези, които работят от вкъщи, и тези, които са в офисите физически? 95% home office, но се надяваме това съвсем скоро да се промени. Пандемията определено изигра сериозна роля в преминаването към отдалечена работа. Но виждаме колегите вече, че имат желание да се събират повече, да възобновят социалните си контакти. И за първи път от преди няколко седмици виждаме обратната вълна към идване към офиса с организиране на срещи и на събития. Никога, според мен, няма да се върнем към предишните проценти на работа от офиса, но пък поне сега сигналът е доста позитивен. Колкото до уменията, и като говорим за комуникация, сега доколко е важно в това време, в което сме и като последици от пандемията, и в такива времена, свързани с война, доколко е важно да се опитаме да съхраним именно умението да комуникираме помежду си, да не се затваряме, да се възроди тази тенденция към работата от офисите, да не се превръща по-скоро в тенденция home office работата. Доколко е важно това да го запазим, наистина? Изключително важно е, дори изхождайки от психическото здраве на хората, всички видяхме дълготрайните ефекти на изолацията и на работата в продължение на години от вкъщи. Искаме да вземем малко по-активна позиция, специално като организация и компания на пазара, не толкова да се опитваме принудително да върнем хората в офиса, колкото да създадем причините и мотивацията пред тях. Те сами да пожелаят да се върнат. Да се върнат. Но виждаме бъдещето по-скоро в хибридния модел, така че те да имат опция да изберат кои дни да работят от вкъщи и кои дни да работят в офиса. Но дните, които работят в офиса, трябва да са добре планирани и да има нужда и смисъл за тях да присъстват. Имате ли практика за това да помагате на служителите си, имам предвид с тяхното психическо здраве? Още повече, че тези проблеми в условията на пандемия наистина се увеличиха и са все по-сериозни сред служителите на компаниите. В момента сме в етап на подписване на договор и старт на нова програма, така наречения well-being, която включва и психологическа помощ за колеги, които имат желание да се чуят с психолог, да обсъдат важни за тях събития, но програмата ще включва също и финансова консултация, правна консултация, т.е. те да имат възможност да обсъдат с експерти и специалисти всички теми, които те смятат, че им влияят в личен аспект. Организирате ли обучения? Обучения на теми, като например професионално прегаряне, бърнаут, как да се пазим при високи нива на стрес на работното място, какви са последиците и проблемите свързани с това? Имахме няколко такива сесии по време на пандемията и сега със старта на тази програма, компанията, с която искаме да работим като партньор, ще организира серия от такива събития на тема добро психическо здраве, физическа активност при отдалечена работа от вкъщи, здравословен начин на живот, здравословно хранене. Т.е. те първа стартираме серия от събития. Добре, тъй като започнахме с събитието Global Cloud Skills, казахме, че започва утре, но вашата част кога ще бъде, кой може да присъства на това събитие? Така малко повече детайли за него на финал на нашия разговор. Моето участие ще бъде след обяд, ранния в панелна дискусия, заедно с участници от големи технологични компании, от тренинг организации
и ще обсъждаме точно изграждането на култура за учене в компаниите. И според мен ще бъде изключително интересно, защото могат да се чуят различните гледни точки, както на тренинг организациите, така и аз бих споделил нашия опит като бизнес компания, да споделим какво смятаме, че работи, някои от добрите практики, какви трудности виждаме в момента, особено в този режим на отдалечена работа. Ето това като че ли не обсъдихме с вас, за трудностите, които виждаме в такъв един модел на работа. Голямата трудност е всъщност за хората и тяхната продуктивност. Един от митовете е, че когато се работи отдалечено, всъщност се работи по-малко. А реалността е, че е точно обратното. Хората работят по дълъг брой часове, застанали пред компютъра вкъщи и с изключително сериозно натоварване, което резултира и до главоболие, дискомфорт. И както и споменахме за социалната отдалеченост, имаме колеги, които започнаха в организацията по време на COVID периода, които никога не са се срещали лице в лице с екипа си. Те са си получили оборудването, продължили са работата от вкъщи, запознавали са се само през електронни канали. И сега вече те за първи път идват и се опознават в офиса и се опитват да изградат някакъв социален контакт. Така че би казал, ние на нашия сектор сме един от привилегированите, защото ние сме свикнали с такъв тип работа. И дори за нашия бранш и за нашата организация виждаме вече ефекта върху хората, виждаме и проблемите, които това породи, и се опитваме да намерим нови, по-иновативни начини как да се справяме с такава ситуация. Защото този хибриден начин на работа, който обсъдихме, той няма да изчезне. В IT сектора това ще се наложи като бъдещето, и за мен лично свободата хората да избират откъде се чувстват най-продуктивни, къде бих искали да работят, и в същото време организацията да има механизмите, с които да ги мотивира да идват от време на време, да работят с колегите си, да се виждат лице в лице и да изграждат социален контакт. Това ще е бъдещето. Много благодаря за гостуването и пожелавам успех. Благодаря ви много. Хубав ден. Светослав Спасов, изпълнителен директор на KPMG IT Service.